Матчът в Барселона донесе разочарование, но реванша в София вдъхна оптимизъм. С двата гола на Йорданов и гола на Спасов и решаващия втори гол на Панов бе ознаменувано престижна... Матчът с Барселона, които ни победиха 4-0, нов камп, тук беше изключително драматичен. Но колкото си спомням, мисля, че до 8-та минута поведахме с 2-0 и само един мал шанс ни реши от трети гол, ако не се лъжа Войнов, там изтърва едно положение, можеше за 10 минути 3-0 да поведеме. Но вкараха един гол. Колко си спомням, имаше едно повторение на Еглов удар и стана 2-1. Тогава Кроев пое нещата в свои ръце, един изключително за времето си футболист. Но все пак, независимо, че отпаднахме, не всеки може всеки ден български отбор да вкара 5 гола на Барселона.